Нека ти кажа какво е да си влюбен. Ти вървиш през водопад от кръв, повече прилича на завеса от кръв, преборваш пътя си през нея, понякога затваряш очите си, затваряш устата си и задържаш дъха си. Накрая, когато достигнеш другата страна, виждаш поле от цветя, чуваш птички да пеят, лек ветрец си играе с косите ти, усещаш крилете на пеперудите, как пърхат срещу теб. Тази градина, приятелю мой, е любовта. Сега вече знаеш защо казваме: за тези, които търсят любовта, има много работа за вършене. Засмях се, като чух интелектът да казва: има само 6 посоки и извън тях няма нищо. Това е границата, няма нищо отвъд това, което виждаме. Любовта каза: о, мои приятели, има пространство отвъд и аз съм ходила там много пъти. Интелектът видя пазар и започна да се пазари. Любовта видя същия пазар и видя също и стотици други удивителни места отвъд това. Помнете Мансур, той вярваше в същността на любовта и държеше своята проповед, като заявяваше своята любов към любовта. Но все пак хората на ума го разпнаха. Влюбените може да изглеждат в беда голяма, но те вътрешно празнуват. Кръвосърдечните хора на ума отвътре са в разруха. Интелектът каза: не прави още една крачка към унищожение. Там има само тръни. Любовта каза на интелекта: всички тези тръни са вътре в теб самия. Бъди тих, издърпай тръна на живота вън от стъпалото на сърцето, докато не видиш вътре в теб това поле от цветя. Шамс от Табриз, ти си като слънцето за облака на речта. Когато появиш се, ликът ти изпарява всеки диалог.